Сигнал за опасност. Автор Ли Чайлд. Третият роман от поредицата за Джак Ричър. Хоби куката дължи целия си живот на една тайна от преди близо 3 десетилетия. Затова е взел мерки да я запази. Разработената от него система за ранно предупреждение реагира мигновенно на всеки сигнал за опасност. Задаващият неудобни въпроси детектив е елиминиран светкавично. Хоби въздъхва с облегчение. Но изпълнената с решимост клиентка на убития си спомня едно име от миналото. Джак Ричър. Тя се свързва с него. Той се съгласява да действа. Нов сигнал. Хоби се намесва, за да ликвидира опасността. Най-голямата му грешка от 3 десетилетия насам. Джак Ричър разполага само с няколко дни, за да си проправи път през лабиринтите на военната бюрокрация и бруталния свят на финансовите акули в Манхатън. А там го очаква Хоби куката, най-жестокия противник, с когото някога се е сблъсквал.